Здравейте хора! Здравейте хора, аз съм Драго и добре дошли в моето ново видео. Днес си купих Stream Live Simulator, Streamer Live Simulator 2 и ще играем на нея. Ще игра на нея, ще направя като поредица, но все пак пишете в коментарите дали искате. Ето започва. Сега тук си правя героя. Така, тук цяло аз не мисля да бивам по героя нещо, то героя си е нормален. Да, така ще си го оставя. И почваме. Буквално аз бях почнал да играя една игра, но бях направил нещо, което не трябваше. И затова почнах от начало. И тъма за видеото разбрах, че имам много яки функции, които ще ви покажа след малко. И наистина съм изненадан какво са вкарали. Това наистина е много добро. Вкарали са доста яки неща, които мога да ги пускам на видео. Буквално много яки неща, ще ви покажа. Така, аре. Добре. Само тук трябва да взема едни неща. Компютри, такива неща. Защо е всичко игра? Така, надявам се да се чувам. Така се слагаха. Малко бавно ще ги слагам, защото още не съм свикнал. Монитора. Взимаме това. Да, това трябва да го нося така. Добре, нека първо да вземем стола. Да го сложим и това го носим така. И отиваме с колелото. Това колелото управлява малко трудно. Хе-хе. Просто положението е трагично просто. Добре, нека да почистим първо. Това е най-важното. Защото тук е по-зле от кочината. Тоест, много е мръсно. Може така чистим.
Само аз този компютър го бях тази маса, това бюро, го бях сложил тук, сега ще го сложа пак тук. Така. Така. Слагаме другите неща от инвентара. Не, първо трябваше да започнем. Да, добре. Ставаме монитора. Това така ли? Да. Така. Сега слагаме клавиатурата. Тя е обърната. Стола ще сложим. Какво стана? Мишката. И рутер. Готово. Сега какво трябва? Да. Аре, пускаме компютъра. Сега трябва да изтеглим всякакви програми, браузъри и след малко ще ви кажа каква яка функция има. Значи трябва да отворим тук. Добре, тук трябва да влезна. Малко е бавен, но то с времето ще вземе по-хубав компютър, ще се махнем от тази барака. Добре, това ни трябва, общо взето ни трябва всичко. Да, само без това, защото за сега крипто няма да взимаме. Въпреки, че може да пробваме. После ще пробваме по-нататък в моето развитие. Но може да не пробваме всъщност, то няма смисъл. Ще си изкарвам парите само с това, стрима. Добре, тук сме, нека първо да започнем Start Gaming. Аз се бях прецакал и цъкнах Buy Premium и то ми зареждаше и не можа да спре. Затова сега ще пробвам да сканирам. Така, надявам се да не отнеме много време. Аха. Scan complete. Добре. Значи нямам за сега никакви. Добре, тук е за игрите. Това мога да го взема за 60, но аз няма да играя игри. Ще ви кажа после какво ще правя на стрима. Аз съм изморен. Добре, нямам да спа. Ще дам. Добре. Да спим и на втория ден. Вече започвам. Да, то пак трябва. Изчакайте малко, че звука ми е... Не се чувам сигурно. Food order, сега ще поръчам един бургер и нещо сладко. Бургер ще... Готово. Какво е тук? Да, снимки, Spotify, камера, map. Мога да работи като доставчик, това ще го пробваме по-късно. На храна. Пак се изкарат пари. Туалетна.
Ми... Аз не виждам да има туалет, където трябва да ходя до туалета. Ще пробвам някъде навънка. Не знам. Нека първо да хапна. Ит. Готово. Айде да видя сега къде има... Къде е тази туалетна. Няма никъде туалетна. Тук да ще мога влезна. О, не, то няма смисъл. Добре, няма да ходя в туалетна. Няма да умре. Така, е, тук почвам с подготовката, ама все забравям кое приложение за какво е. Забравям. Фаст дискет беше май там за стримването, не знам. Не, OPS беше за стримването, не знам, сега ще го видим. Ама със сигурност е нужна програма. Чакай, фокус. Дискет е тук, да. Тук трябва да говоря с този ами. Да. Да. Драго гейм. Добре, всичко е готово. Само трябва да си купа микрофон. Сега ще го купа. Добре, аз правя видео. И аз имам седалка. Така, тук имам опция да си купа къща. Добре. Окей. Със сигурност ще си купя къща. Със сигурност. Ето тази 2500. То няма смисъл да взимам тези поясните. Защото тази е най-хубава от всички. Затова ще взема най-скъпата. Обаче, не, добре, ще взема тази за 650 за първо време. Тази за 650. Да, и после, защото това са много пари 2500. Няма да ги събера скоро. И после... Ще видим кой ще ли правим. Сега това не е приоритет. Аре, веб. За Амазор. Къде ще микрофони? Ето. Ще взема най-ефтиното, няма смисъл по-скъп. Най-ефтино, готово. Кога ще пристигне? Ако не е пристигнал. Не е пристигнал. Ето. Пристига. Добре, ще ги карам подред. Първо ще си купа най-ефтината къща и така ще ги карам подред. Ще взема тази 360. Това не са много малко тук, не че ми пречи, да? Айде, много си бавен. Леко е колелото, ще ми бутиш. Thank you. Така. Поставяме го тук. Готово, вече има и микрофон. Да, sleep, да, за да запазя играта. Добре, ще заспа. Тук цяло ще стане ден 3 вече, добре. Ден 3 вече почваме да правим пари, за да си купа тази къща. Тук цяло мисля, че е по-добре да си подобра стрима. Къщата не е толкова важна. Защо се трябва да говоря с тези? Та пияница.
да ти дам да пиеш, но добре. Айде, нека му дам. Няма значение. Нека му дам, по други път няма му дам. Включвам. А тук трябва само да оправя... Кое е това? Няма сега да се разправям с тях. След малко ще ви кажа функцията, която видях, която е много хубава функция. Само да видя тук нещо. Къде беше това? Не беше това. Да си видя тук стрим. Имам някакви имейли. Боям. Да. Ето има YouTube. Мога да качвам и видеа там, което ще го пробвам също. И тъмън ще печеля пари от двете места. И от стриминга, и мога да качвам и видеа в YouTube. Това ще го пробвам също наистина. Това трябва да го пробвам задължително. Какво трябва да правя сега? Къде трябваше да влезем? Долу ли? Какво беше това приложение? Да, тук май трябваше да влезем. Тук това е за стримовете май. Да, не, тук трябва да свида това. 736. Да, тук е. Добре, 736, 538. Сега отваряме. Не, това. OPS. Кой чай час го забравих как беше. 736, 538. Ето тук мога да почна да правя стрим. Ще си активирам и Donation Lab, за да... Добре, това ако така ме изкарва винаги, това не е хубаво. Защото трябва... Значи буквално... Защо така всеки път ли аз нали го сканирах, няма никакви проблеми. Няма и как да активирам някаква антивирусна, където да... оправя проблемите, нали. Кое е това? Всеки път трябва да цъкам Start Scanning. Аз не мога да започна един стрим като хората. Трябва да ям, трябва да такова. Много неща трябва да правя. Няма да имам време за стримове. Защо? Сигурно. Добре. И тук, когато имам донейт, когато ми донейтнат, ще ми се появява тук. Добре. И сега вече е ред да ви кажа хубавата функция. Има браузър. И като цъкна, оп, се отваря Google. И тук мога, примерно, да отида и да си напиша, примерно, YouTube. И ми отваря YouTube. И на стрима, тук в играта, мога да пуснем Жоржо Игнатов на стрим. Което също е, аз мисля само така да правя, защото това е много хубаво нещо. Тъмън на вас ще ви е приятно да гледате, а не само в някакъв чат, където... Да, така ще е най-хубаво според мен. И не само това, може да гледаме някакви други видеа. Но със сигурност ще играем, защото няма как само съдебен спор да гледам. Със сигурност ще игра на някакви игри, които са в самата игра. Да. Добре, това ще го пуснем да гледаме после този епизод. Аз не съм го гледал. Съпругата ме манипулира. Ще го пуснем. Чакайте 5. Това е много важно. Аз го бях направил. Ето най-хубавия. Така. Готови сме. Как да видя дали съм гладен? Сега пък съм мръсен. Не ми нямам баня, сори. Добре. Мисля да започвам да снимам. OPS. Start Stream. Добре, почнахме стрима.
Чакам хората да се съберат тук. Да сега само чат, няма да... Така. И тук показва колко минути от стрима е минало. Да, тук ми показва стрес 4, енергия. Добре, за сега, но значи мога да правя стрим. Ама, обаче тук ми виждат стримки. Това не мисля, че е проблем. Зачем? Ма не мога да разбера тук това. Тези, които гледат, те са, които ме следват. Май. Донейт. Добре, колко? 4. Окей. Добре, ще чакам да се натрупат. Вече имам 4 долара. Така. Мога и аз даже да пиша в чата. Добре, мисля да пусна някакъв епизод, да знам. Аз вече имам гледания. Добре, нека да пусна браузъра. Не, всъщност... Чакайте сега как да го махна. Опа, бе да си искам... Добре. Как да махна от цял екран това? Как да го махна? Не знам как да го махна това също. Не беше добре, да. Donate. Така. Благодаря. Всъщност не знам това като говоря дрима чуят. Трябва да го махна. Още един донейт, майко мила. Трябва да махна тази котка между другото, защото... така... Това тук е... Донейт, колко донейта бе? Колко станаха вече бе? 20! Мали... Погледнете какво става. 127. Вече имам 33 последователя, които ме следват. Това е чата. Ще говориш така у вас. То го махнах, обаче не знам как това да го скрия, защото не искам то... Почва се. Ще трябва някакси антивирусна да изтегля. Това не може така да продължава така. Не може. Добре, че взех парите. Все пак. Добре, сега как ще опитам да качвам видео в YouTube. Да кача някакво видео. Не знам дали ще мога да изкарам при от тях, даже не знам това YouTube за какво е точно. Какво само влизате, снимам видео? Добре, аз няма ям сега. Ще ям, ама... Чакай, айде че става студено! Как да изтегля антивирусно сега, бе?
Така, разбрах какво точно трябва да направя, т.е. не, всъщност не разбрах, то няма как да изтегля антивируса. Значи просто сега ще се опитам. Тук за видеята в YouTube всъщност не знам как, няма как да се кача, не знам как, ще го видя после. Значи, да, тук има игри, които после може да играя. Трябва да си купа по-хубав такова компютър с по-хубави характеристики, хардовери. Чакайте малко. Компютърки с... Още малко да ми остана. Чакайте, това... Компютър ли са също? Може да си купа туалетна. Добре, значи може да си обзавеждам къщата. Добре, това е добре. Това е много хубаво. Тази къща няма да обзавеждам, със сигурност няма да обзавеждам тази къща. Този компютър не може някакси нещо... Може да стана този компютър, добре. Няма значение. Нека да се махакват, не ме интересува. Пускам пак стрима. Ще чакам да се съберат малко хора. И ще пуснем... Ще пусна някаква игра, ще пусна. Ще чакам малко да ми донейтат първо. И след това, с тези донейти, ще си купя играта, за да може да не харчат моите пари. Чакай, аз правя сега така и ще поиграя малко на тази игра. Нека да виждат, нека да донейтват, пък ще видят. Но дано пак някой... Аз докато снимам видео, не мога ли просто да направя така и да си сканира? Докато такова. За да не вземе пак нещо да ма хакнат. Нека да си сканира. Айде, ще видя ли първият донейт, вече имам 12 зрители. 55 са ма последвали. Давайте донейтвете. Така, донейт. Донейт лап. Колко? 7. Добре. Thank you. Така, какво е така правиш? Стейк може. 7. Още един донейт. Какъв е този скелет? 4. Добре. И чакам да се понатрупат малко и тогава. Ще ги взимам. Няма така... Обаче стреса ми пада много енергията и трябва да спа. Добре. Затварям го. Стоп стриминг. Да, то ми спря. Добре. F-quit. Гася го. И утре... Аз сега разбрах, май не трябва да ям всъщност, защото... Да, май не е нужно да ям. Аз не видях никъде. Ей! Почва да ме дразнат тея. Така ли ще ми пъкат постоянно? Трябва да се махна от този квартал. Да, трябва да си купя някаква друга къща. Ще си купя една после за 360 хиляди. 360 долара. И... Добре, ще си поръчам храна. Имам 269. Ще си поръчам една храна. Тук. Един бургер само ще си взема. Не, нещо по-ефтино. Чак банан. Не. И картофки. И такова. Хайде. Добре. Аз съм болен. Така изписва тук. И добре. Какво да направя? Няма как. Тук
тук в играта няма болници, няма лекарства, няма какво да правя. Той ще ми мине така. Хоп. Дроп. Ето и храната. Добре. Ай, о, не бе. Старт. Айде, почваме. Трябва да правя тези пари, за да си взема новата къща. Не, всъщност мисля първо да подобря компютъра и тези неща и тогава ще почвам, защото да. Дай, почваме стрима, няма какво да се бава. Веднага имаме един зрител, добре. 3, 4, вече ставаме по-известни и по-известни. Като вземем компютрите ще бъдем още по-известни. Имам донейт, добре, още в началото, 4 лева, добре. Добре, чакайте, няма да взимам повече. Ще изчакам да се навъртят първо хора. Давайте, донейтайте. Добре. Пускам директно браузъра. Отварям тук и пиша YouTube. Не, чакайте. YouTube. И даже и графиките ще станат по-хубави на компютъра, когато си купа по-хубав компютър, интернет връзка, такива неща, така че ще подобряваме се повече и повече качеството. Зададем спор. Добре, няма да го гледаме цялото. Леко бе, леко бе. Това ме опаши. Госпожа Мариана Трифонова. Здравейте, Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Стреснах ви. Радвам се за което. С нас се свърза съпругът ви, Цветан, с когото сте в процес на развод. Той твърди, че често го манипулирате да ви дава пари. И искате да издържа освен двете ви дъщери, близначки на 7 години, също така да издържа и вас. Вярно ли е? Не. Защо мен да ме издържа? Него ще го попитам. Манипулирани сте за пари. Ами да, последният случай беше на 1 януари, когато се скарахме на центъра на Смолян. Заради това, че й отказах да взема кафе и цигари, при положение, че предишния ден съм купил 2 кутии цигари, взел съм един буркан кафе, има достатъчно храна, продукти, плодове в къщи и при тръгване... Не е ли редно като кавалер да платите сметката или да купите цигари или кафе? Не само на съпругата ви, а пък и на майката на децата ви. Разбира се, че е редно. Явно ви тежи това. И съм го правил, но при положение, че всичко съм закупил и това нещо ми се повтаря всеки път, като излезем постоянно аз да изваждам и да плащам. Съпругът ви стиснат ли? Или вие меркантилна? Не. Аз не живея така. Вие работите. Имате ли средства да се издържате сама, да задоволявате потребностите си? Имам 3 карти, баща ми дава част от дивидендите, които са ми по наследство, работя. Въпросът е каква е наличността по картите, достатъчна да се издържате? Да. Аз смятам, че е достатъчно да издържам 3 ми деца даже, не само 2. Имате и дете от друг мъж, който вече не е сред живите. Да. Точно така. Господин Трифонов подлага под съмнение и вашия родителски капацитет. Казва, че сте извършили кражба в магазин в присъствието на децата. Аз смятам, че не е така, защото ако е така, щеше на главата ми и на раменете ми да ми тежи на съвестта и в съда щеше да пише, че съм осъдена, когато си вадя документ за това дали съм... Свидетелство за съдимост. Да. Имало ли е такъв случай за кражба в магазин? И сега ще си купя играта и ще играя. Така. Добре, отиваме тук и купуваме. Готово. Инсталираме я и започваме. Добре. Ще поиграя малко. Да, аз нямам памет за игри. Добре, няма да играя игри. Добре, не мога ли някакси да купя по-добра
по-добър компютър някакси да го апгрейдна. Добре, кое трябва първо да апгрейдна? Първо ще апгрейдна паметта му. RAM. Това. Добре, 100. Благодаря ти за донейта. Така. Добре, това. Тук баск. Комплит. Така, готово. Взех си го. Така. Нека да излезна от това за малко. То стрима си продължава. Трябва да ми дойде пратката обаче. Стрима, нали, няма да... нещо да угасне. Ще угасне всъщност, много скоро. Но нека поне да си го взема. Добре, ще прекратя стрима. Ще го прекратя. Стоп. Първо ще си взема донейтите. Това 4 лева. 4 лева са 4 лева. Да, изморен съм, добре. Само трябва да взема това. Сега цъкаме build и това нещо трябва да го сложим на мястото на тази. Слагаме 2 гигабайта. Добре. Направихме го по-мощно, но пак няма да имам за игра, но няма значение. Добре, айде да спа. И после ще ги оправя тези неща. Няма значение. Аз също трябва да гледам и коментарите от време на време, защото аз не ги гледам по принцип. Това е нека да видя за подобряването на това. Значи, GPU-то това какво ми беше точно. Процесора, нещо такова. Значи 125. Добре, ще си взема и това. GPU, това ще си взема. Да, това ще си взема. Много скъпи неща. Ето, в принцип, като цяло са си реални суми. То в реален живот са такива горе-долу. Ама тук в играта просто се правят бавно пари, защото не ми донейтват много и не постоянно. И... трудно ще ги направя, между другото. Пък трябва и апартамент да си купя. За сега ще бъда в този, трябва сега да се концентрирам върху оправянето на компютъра, на тези неща. И... така имам донейт. 15 лева, майде, много благодаря. Добре, 15 лева. Долар. Добре, 5 литра. Ме гледат. Тук пише... Ма тук цял аз имам това. Значи трябва да взема по-мощна. Графиките. Това трябва. Графикс карта. Трябва да я направя по-хубава. За графиките. Donation имам. Добре. Добре, този стрес защо това енергията пада толкова бързо, не знам. Ще трябва сигурно да спирам стрима постоянно. Donation, така. Ето графикс. Графикс карта.
Охо. Няма да взимам график. Абсурд. Абсурд. Не. Няма да такова. Много скъпи неща, между другото. Добре, всичко с времето си. Постепенно. Постепенно ще стане. Има и хубави. Добре, а тук цяло, аз мисля стрима да не го спирам. Ще си бъде така. Нека да си върви. А аз ще си поръчам храна и ще ям. Да. Защото мисля, че така ще може да стане пак. Така. Готово. Нека да чакам. Нека да дойде храната. Почваш да ме изнервяш, махай, няма и как с някаква бухалка да го... Охо, ти пък много просиш, бе. Аз те $50, знаеш колко мъка ги изкарвам. Това не мисля. Какво да мисля? Аз го очаквам от него. Да, когато ям и ми се напълва това, да, когато ям. Айде, донейтлайте. Добре, ще си поръчам още храна тогава. Хоп, хоп. Готово. Deliver job. Дала ли пари също? Да. Добре, мисля да спра стрима. Да, ще го спра. Стоп стрим. Затваряме те неща тук. Quit. Гасиме и това. И сега, добре, хапвам. И отивам да доставям храна. Ще направя една доставка. И това е за днешното видео. Вие може да се абонирате, дайте лайк, да напишете в коментарите дали искате да продължавам да направя поредица. Аха. Да. Добре, отивам. Как са го направили, бе? Да, между другото, хубава игричка. Може... все пак е в ранен достъп, т.е. още я правят, те ще добавят още по-хубави неща. Има какво да се желая още, да? То винаги ще има. Няма как, но... хубава игра. Така. Добре, трябва да го карам сега до адреса, леко само да ме бъсна. Или някой мен да не ме блъсне. Опа. Така. Добре, готово. Ще направим още една. Ще направим. 35, добре. Видяхте ли от това как го бъсна? Чакай, леко само мен да не ме бъснете. Направо. Това ли е ресторант? Това е чай, че нещо не мога да го... Защото има един друг ресторант. Такова. Също. Не мога да сега. Много трудно се управлява. Не.
Добре, готово. Ами това беше от мене, да, може да се абонирате, дайте лайк. И от мен